Риби е последният и най-сложен знак от всички. За да избере душата този път, трябва да се е преродила многократно в другите знаци. Като след това отново може да се преродим Овен, Телец, Рак и така нататък. Като последен знак, душата е усвоила най-позитивните и най-негативните черти на човечеството. Рибите са две. Едната винаги тегли нагоре, а другата надолу. Едната риба винаги е тук и сега, другата риба е в отвъдния свят. Там, където са мечтите, там, където са изкуствата. Много е важно те винаги да са в движение. Така, буквално едната риба може да издърпа едно музикално произведение, например, и да го донесе тук и сега, докато другата риба ще заеме нейното място. Управляващата планета тук е Нептун, богът на океаните, моретата, цялата вода на планетата ни. И когато си дадем сметка колко важна е водата за живота на Земята, разбираме колко свързани сме всички. Много често, когато хората четат определенията за знака Риби, много се объркват, защото тук говорим за едно разпадане на егото, как всички сме свързани, да мога да пусна всичко, да изпадна в безвремие. И звучи супер абстрактно. Но когато си говорим за водата, която вече всички знаем, има памет, и водата приема много различни форми. Тя е абсолютно задължителна за живота на Земята. Виждаме как тази вода е в мен, в теб, в животните, в растенията, целия океан, във всеки дъжд, дори в мъглата. И като стана дума за мъгла, Нептун буквално пуска мъгла. Там, където се намира в хороскопа, ти много лесно можеш да се объркваш. Много лесно можеш да идеализираш хората, ситуациите или конкретни теми. Какъв е смисълът от това обаче? Нептун пуска мъгла, за да можеш да не използваш логиката си, а да използваш другите си сетива и най-вече емоциите. Риби носят в себе си много силна интуиция и една божествена мъдрост, както и любов към цялото творение. Или поне трябва да се научат на това, когато това е зодията им. Тъй като това са хората, които са преминали през цялата опитност, те могат да ти покажат винаги, че монетата има поне две страни. И винаги ще те върнат в обратната полярност. Ако ти си прекалено хаотичен, риби ще станат подредени. Ако ти си подреден, риби ще ти покажат, че има смисъл и в хаоса, защото там се ражда творчеството. Добро и зло няма, защото всичко е едно. Те единствени могат така да се абстрахират, така да зум-аутнат от ситуациите, от конкретния си живот дори, и да видят, че на по-високо ниво бяло и черно изобщо няма. Всичко това са емоции, всичко това е опитност. Христовото учение всъщност е под знака на Риби. И в цялата Библия ще срещнем много символи, като например стъпалата, и той изми стъпалата. Риби са точно стъпалата в човешкото тяло, също ендокринната система, лимфата. През стъпалата ние бихме могли да излекуваме всеки един орган. Христос ни показва всички добродетели и ни учи на най-висшето, а именно саможертвата. Разбира се, тъй като при Риби саможертвата както може да бъде в много високо проявление, така може да бъде в много ниско, например фанатизма, екстремизма също са там. В негативно проявление на този огромен, богат емоционален свят може да бъде много силна избухливост, може да имаме дори зависимости, тъй като Риби много често бяга от реалността, защото това е един много силно идеалистичен знак. И идеалите някакси не можем да ги срещнем винаги съвсем в красивото им проявление. Хората, родени със силно влияние на Риби в хороскопа си, много често се отнасят в мислите си, в някакви мечти, в разиграване на различни ситуации в главата си и много трудно се фокусират. Те много трудно са тук и сега. И това не е тяхната задача да бъдат тук и сега. Нека това го оставим на земните знаци. За този знак времето е абсолютно субективно понятие. Затова не очаквай Риби да бъдат точни. Риби много често се блъскат в някакви предмети, много често падат, някакси не осъзнават физическото измерение, тук и сега, къде са ограниченията на формите. Хората по този знак нямат право да се вкопчват в нищо. Ако ние имаме вяра в божествения порядък, ние няма да се вкопчваме. Когато Риби се вкопчи, Вселената буквално таргетира това, от което не може да избяга. И е готова да го разруши, за да може Риби да се научат, че трябва да пускат, трябва да са готови да пуснат абсолютно всяко нещо в живота си. Този знак се активира изключително силно от чувството на вина.
Това е един от най-кармичните знаци. В зависимост от това в кой дом се намира Риби в хороскопа ти, именно там имаме голяма карма, която е свързана с цялата ни планета, с човечеството ни, може да бъдат животните, околната среда или много специфични теми. Та хубаво е там, точно в този сектор, ние да правим благотворителност, да даваме малко повече от себе си, да даряваме времето си, някаква част от ресурсите и особено емоционално да се грижим за тези теми, за да можем да изкупим по-лесно кармата си. Венера е в екзалтация в този знак. Тоест, любовта е в една от най-силните си форми тук при Риби и като партньори Риби могат да дадат на 100% това, от което има нужда партньора, тъй като казахме, че те са минали през всички останали знаци, т.е. аз знам как да обичам по 12 различни начина. Също така тук най-лесно манифестираме, т.е. ако аз си мечтая за тези теми, най-лесно ще мога да достигна до тях. Така или иначе, всеки носи риби в себе си и затова ние успяваме от едната риба, която е в отвъдния свят, една мечта да я хванем и да я донесем в настоящето. Това е наше умение и не бива никога да го забравяме, че ние материализираме света, в който живеем.